по време на този хербитур могат да се видят новости, които никъде другаде в страната не могат да бъдат видяни. Тоест всички фирми, които предлагат препарати за растителна защита, по време на този тур представят най-новите си продукти, които все още не са получили регистрация и имат предстояща регистрация, така че фермерите предварително могат да се запознаят с възможностите, които предлагат хербицидите или фунгицидите на дадена фирма, какво те могат да очакват като защита и като контрол на плевели. Така че идеята според мен е много добра за превеждане на хербитурове. Като опит на опитното поле в Аграрния университет са заложени 6 хибрида от 360 до 510 по ФАО. Хибриди, които са добре познати на българските фермери и се познават и се предлагат масово на пазара, за да покажем техните възможности при напояване, при контролирани условия на напояване. От следващата година около 10 нови хибрида в различните групи на зрялост, 200, 300, 400 и 500 по ФАО. Във всяка една група ще имаме по 3 нови хибрида, които ще предложим на производителите. Това са хибриди от ново поколение с повишена сухоустойчивост при неполивни условия и с отлични резултати и възможности за добив, когато има напояване, а именно P94-00, P90-00, P93-07, PR64-V74. В условията на капково напояване това са хибриди с изключително голям потенциал за добивност. При царевицата, ако говорим за система за капково напояване, предлагаме система, която има капкообразовател с компенсаторен тип, който позволява много точно дозиране на водата по дължина на реда. Също така работа на системата при много ниско налягане, което позволява по-дълги редове, много важен елемент при царевицата и полските култури. Този тип компенсатор, не много важен елемент от системата, позволява и много прецизно въвеждане на торовите. Енета фирма е актуална, защото тя предлага, нали, така и сравнително така по-сложни системи, по-ефикасни и с укрупняването на производството нейното място става все по-значимо на пазара. Има дори специален термин, който от нета фирма е въведен — фертигация. Това включва напояване и подхранване едновременно с капковата система. И именно това най-точно отразява ползата от системата. Страни като Дания, Швейцария, Австрия, Германия, където има достатъчно дъждове. Но там времето не позволява прилагането на торовите. И там системата служи точно за подхранване. С много малко количество вода, техническа поливка се нарича, се вкарват необходимите торове. Фирма Netafim е една голяма израелска фирма, която работи в областта на капковото напояване. Онова, което тази година в партньорство с фирма Пионер и Аграрен университет направихме, да изградим една система на площ от 22 декара изцяло с продукти на фирма Netafim. Правим изпитване на различни режими на напояване, т.е. част от опита е положен на всеки ред. Имаме поливни маркучи, на друга част от опита при хибридите имаме презред, т.е. идеята е да оптимизираме напояването на царевицата. Самия факт, че гаранцията на маркучите, които използваме, е 15 години, сама по себе си е достатъчно показателна за качеството на тяхните материали. Предвид на това, че все пак капковото напояване е една скъпа инвестиция, но когато разтеглим във времето тази инвестиция на 10, на 15 години, се вижда, че разходите на декар са минимални и се заслужава хората все повече и повече да се ориентират в областта на капковото напояване, дори и при полските култури, в частност при царевица. Фирма Дюпон се представи на Хербитур 2010 със своите продукти за растителна защита, хербицидни продукти при царевица: Базис, Титус Плюс, Кордус и Титус. Базис и Титус Плюс са два продукта, които препоръчваме за ранно вегетационно третиране до 5-6 лист на царевицата. Ефикасни срещу едногодишни и многогодишни житни плевели и широколисни плевели. Титус Плюс особено ефикасен срещу упорити широколисни плевели при царевицата. Представяме като информация и новите продукти на фирмата, които ще бъдат регистрирани и предстои да бъдат представени на земеделските производители. От следващата година продуктът Принципал, който
е насочен главно срещу едногодишни и многогодишни житни плевели и с ефект и към някои широколистни. И година по-късно продукта Принципал Плюс, който ще съчетава в себе си противожитното и противошироколистното действие на активните вещества никосулфурон, римсулфурон и дикамба.